В ерата на великите географски открития, когато за пътешествениците от Стария континент голяма част от световната карта е била бяло поле, на всяко неизвестно и опасно кътче по неизследвания свят, картографите рисували морско чудовище и го обозначавали с думите: тук ще да има дракони. Само най-смелите изследователи са се отправили към леговищата на тези дракони. Това са хората, които посвещават живота си на вечното завръщане към неизвестното. Техните имена помним днес.